DVN. Телевизия за мен. Над 60 деца до 14 годишна възраст бяха прегледани безплатно от специалисти по линия на програмата за скрининг на подрастващи за вродени и придобити заболявания. Малките пациенти бяха диагностицирани от хирургът доцент доктор Христо Шивачев и специалиста по уши, нос, гърло доктор Асен Меджидиев. Двамата проведоха и обучение на русенски педиатри, насочено към профилактиката на заболяванията при децата. Основната цел на инициативата бе да се обърне внимание на медицинския персонал върху симптоматиката на някои заболявания при подрастващите, които е редно да бъдат установени на време и насочени към правилния специалист за лечение. Примерно с децата с обикновените хреми, които много често се неглижират и попадат и достигат до стационарно и последващо дори оперативно лечение, когато не са взети мерки на време. Защо? Защото много често довеждат до осложнения в областта на средното ухо с временни и трайни намаления на слуха, да не говорим и за по-тежките осложнения, които могат да достигнат и до менингити. Случаи на трета сливица и променена захапка са установени при около 30 от децата, преминали на преглед при него. Незавършено слизане на тести си, херни, деформации на гръден кош. Обикновено това са нещата, които имат смисъл в тези профилактики и когато се установят, се дава адекватния подход, за да бъдат решени своевременно. Подобни безплатни профилактични прегледи ще има и през следващия месец. Тогава към двамата медици ще се присъединят и техни колеги – ортопед и уролог, както и специалист по образна диагностика на коремната област. Видео новините в Русенюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.